Играта, за която продължаваме от тук насетне, а играта е... Кое е следващото число? Тази гадна игра с тия числа. Моят оператор сега направи така. Това е та гадната игра. Ники, и аз не я харесвам, какво да правим? За да му мислят хората. 900 лева и... трета камера. Хайде, кое е следващото число? Мисли. И виждаш 4 числа. Както добре знаеш, тези числа винаги са подредени под някакъв признак. Винаги има някаква логика, по която са подредени нашите числа. 75, 64, 55, 48. И кое е следващото число? Обади се сега на един от двата телефона. Видя колко бързо, само с втория зрител тази вечер, той спечели 600 лева от АО къщата. Ти обаче можеш сега да спечелиш 900, защото наградата е много по-голяма, играта е лесна, бих казала, и телефоните все още са същите. 1880 за абонатите на МТЕЛ, Глобал или Вивател, а пък за тези на БТК 0955 880. Я да видим числата на цял екран. Дано това да ви донесе повече късмет, да се вгледате внимателно и гледам, че сме приготвили едни облачета, които се сещам на кого са идея. Този, който на когото са идея, ако гледа много целувки. Зара облачето. Много ги харесва Зара тези облачета. Между другото, аз сега им обърнах внимание, но наистина симпатични са. И някакви лъчи така се прокрадват, което значи, че ще имаме светъл лъча в АО къщата тази вечер. Имахме вече един такъв. Надявам се да имаме втори зрител, който ще спечели 900 лева. Надявам се наистина това да бъдеш ти. Надявам се да ми кажеш кое е следващото число. Мисли. Не е сложно, уверявам те. 75, 64, 55, 48. И на мястото на синият въпросителен трябва да поставиш кое е следващото число. Едно число. Което? Добре, не. По какъв признак са подредени тези числа? Ето, нека погледнем 75. След това има 64. Намалява. Логично е. 64 е по-малко от 75. После 55. По-малко от 64. После пък 48. По-малко от 55. Не е възходящ, а нисходящ. Ред. Кое е следващото число? Може би това е любимото ти число. Може би пък е моето любимо число. А кое е следващото число, Миленка? 900 лева! Обади се сега на един от двата телефона. Това са числата, които трябва да набираш от твоя мобилен телефон. 41880 или иначе казано 1880. Ако си абонат на МТЕЛ, Глобал или Вивател, а пък за тези на БТК 0955 880. Ставаш 10, обадил се на един от двата телефона и грабваш наградата от 900 лева. 1880 или 0955 880. Започнахме да си говорим преди малко. Кофти ден ли беше днеска? Понеделник. Ники казва да. Да му се доверим. За повечето може би е бил кофти ден. Добре ден. Разбирам. Първи работен ден няма как да не е кофти. Представяш ли си 2 дни релакс, почивка, купони и изведнъж сутринта айде пак на работа. Днеска беше първият истински учебен ден за учениците. Така е. Понеделник. Страничката жестока трагедия. Не, глупости, напротив, трябва да се радвате. Учениците! Сега е купона, защото когато спрете с училището, тогава наистина живота ви удря с пълна сила. Обаче, независимо дали... между другото, сега не могат да играят в играта под 18 години. Това е едно от гадните неща, за които заговорих преди малко. Има и други, но нека да не бъдем толкова черногледи. Обаче, тези, които имат навършени 18 години, могат да спечелят 900 лева само срещу това да сметнат, да пресметнат, да обърнат, да хвърлят едно око от чол на нашата игра и да ми кажат кое е следващото число. Никак не е сложна играта, просто мисли. Както ти казах, поразсъждавах малко на глас заедно с вас.
виждаш как са подредени нашите числа. Както знаеш, те винаги са подредени под някакъв признак, по някаква логика. В случая 75 е първото число. 64. Определено 64 е по-малко от 75. След което 55 по-малко от 64. Следващото 48 по-малко от 55. И така, числата намаляват. Обаче, кое е следващото число? Е нещо, което трябва да ми кажеш само единствено ти. А пък аз мога да ти кажа, че ако си станал 10, обадил се, ако знаеш верният отговор и бъдеш включен на живо в АО къщата, 900 лева е твоята награда. И тя наистина ще бъде само единствено твоя, защото ще си я спечелил по много, много истински начин. Какво става? Мисли.